Скрита камера. Завърши поредния турнир към Катерите, 11-та на България. Давам думата на Тодор Долнов за откриване на турнира. Уважаеми гости, скъпи шахматисти, приключи 11-ти турнир Перовска царица, който беше тук на България за 10-ти път. Преди да обявим официалната награда, искам да благодаря на домакините на проявата, хотел Света гора и също специална благодарност на нашия специален медиен партньор Чездом, който отрази на широко нашата проява и на всички местни медии, които традиция отразяват турнира. Също така благодарим на Българска федерация по шахмат, която основно направи домакини на най-престижния детски турнир в България. Надявам се, че всички са доволни от шахматния турнир. Борбата беше много безкомпромисна, много коректна и аз пожелавам на всички и на ръководителите на поведение все по-големи успехи и да достигнат световните шахматни върхове. Давам думата на главния съдия Жорж Метр Коста Ангелов, който ще прочете крайното класиране и след това ще връчим наградите. И аз искам да благодаря не само на участниците, на техните родители, на ръководителите, на треньорите, които бяха абсолютно коректни, нямаше никакви разправи и състоянието протече изключително добре. Ще започнем с наградите по традиция на най-малките. Най-малка участничка е Ивелина Сашова, която е родена на 14 април 2001 година. Най-малък участник е Радостин Нейков. Както знаете, вчера се проведоха 3 сеанса с международните майстори Коста Ангелов и Калин Каракигов и майстор на спорта Ростислав Раев. И има и двама победители, които и няколко ремита, те ще получат награди. Победителите срещу Ростислав Раев са Тито Титов, моля да заповядате. Тито Титов от Добрич и Желязко Талов от Черепанов. Моля да заповядате. Продължаваме с наградените, които постигнаха реми. Анатолий Атанасов. Емил Георгиев. Камен Симеонов от Георгия Спорт Варна. Михаил Николов в Плевен 21. И последното реми е на Виктор Найденов с Ростислав Раев. Отличени са също и няколко участници, които са добре се представиха в сеанса, но не можаха да победят.
следващия път. Кирил Герджиков. Ростислав Райчев. Дилян Костов. Александър Русев. Искрен Йорданов. Никола Илиева, Плевен 21. Тони Иванова, Георги Даскалов. Петко Николов. Петко Николов. Теодор Зашев, Георги Даскалов. Ян Ямилев. Сашо Андреев. Тук ли е? Юрко Бенев. И Йоан Илиев.